Халелуя, Боже мой, благодарим ти, Татко, благодарим ти, халелуя. Добре. Нека отворим Библията си, халелуя. Нека ги отворим, отидем в 24 глава на Матея. Халелуя, Исус, халелуя. Матей 24, 37. И както бяха Ноевите дни, така ще бъде пришествието на човешкия син. Какво правиха в Ноевите дни? Казва, както беше в Ноевите дни, така ще бъде при пришествието, при идването на Бог, на Исус Христос. И вижте, както беше в Ноевите дни, така ще бъде пришествието на човешкия син. Защото, както в тези дни, преди потопа, т.е. Ноевите дни, ядяха, пиеха, женеха се, омъжваха се, до деня, когато Ной влезе в ковчега. И не усетиха, докато дойде потопа и завлече всички. Така ще бъде и пришествието на човешкия син. Виждаме при Ной какво правеха. Ядяха, пиеха, женеха се, веселяха се, тропаха с крак, щакаха с пръсти. Нали, всичко. Ядяха, пиеха, докато изобщо не са усетили кога Бог дойде. Кога Бог дойде и грабна Ной, когато Бог дойде потопа, абсолютно всички изказва, завлече всички. Всички заминаха, единствено бяха спасени кои? Кажете ми. Семейството на Ной, това бяха трите му сина, трите му снахи и той с жена си. Бяха единствено 8 човека спасени с всички животни. Нали? Нали, да могат да се размножават след това. Мъжко и женско и така нататък. Няколко чифта от някои чисти и нечисти, но не искам да влизам в подробности от това. Не ми е това темата. Ако влезем в ковчега на Ной, ще видите кръста, там го има кръста. Но не ми е целта там, алелуя. Друг път ще говорим за това, говорили сме го, алелуя. И вижте, виждаме, че както ядяха, пиеха, както при Ной, и днес казва, при Ноевите дни ядяха, пиеха. По същия начин днеска хората ядат и пият живо. Ядат и пият какво ли не е. Да видят какво едем ние, защото другите не ядат такова. Да видим какво пием и ние, защото другите не пият такова. Това беше при Ной. Само ще нямаха Фейсбук. Не сме малко по-напред от тях. Не сме как да го кажа, в космоса. Не сме много по-напред. И вижте, 44 стих прескачам, аз мисля да го чета, защото няма, защото имам доста нататък. Затова бъдете и вие готови, защото в часа, който не мислите, човешкият син ще дойде. Който не мисли, човешкият син ще дойде. Какво правиха? Това трябва да ни бъде за много голям пример при Ной. И когато четем Библията и виждаме, ядяха, пиеха, какви ли не разврати, какво ли нещо, и днеска не го ли виждаме ние в света? Също го виждаме. Абсолютно същи неща ги виждаме. Виждаме от християни, вярващи, какво ли не съдят никого, нали, изобщо не се съобразяват с това, което е Христос, със стандарта на нашия Господ Исус Христос. Абсолютно просто всичко е през прозото. Ядяха, пиеха, Ной отиваше, говореше, нали, им казва, ще дойде потоп. Те му се присмиваха, даже те го наричаха луд и така нататък. Днес време даже хората света и могат, даже и вярващи, даже могат да ни кажат, вие сте луди, какво правите сега, събирате се, защо? Сега, даже и вярващи, сега, вярващ съм, чак пък толкова ли сега? Да, толкова. Той толкова беше на кръста. Той предаде всичко до крайност, даде живота си, за да може този живот да дойде вътре в нас. Амин. Халелуя, добре. Отиваме в
Ефесяни 2:8. Защото по благодат сте спасени чрез вяра, и то не от самите вас, това е дар от Бога. И както съм казал, християните много често в своята незрялост те са запитат и казват: добре, кой има сега да идем да пием, кой има сега да се пускаме да празнуваме и празнуваме. Но Солът казва: каквото правим, ядем и пием за Господа. Тоест, това, което правим, прославяме ли Господа. Можем наистина да се замислим. Алелуя. И ще разберете по-нататък, още по-интересно ще стане. И то не от самите вас, това е дар от Бога. Не чрез дела, за да не се похвали някой. То независимо какви дела правя. Независимо какво правя. Аз съм спасен. Независимо какво мога да направя, аз съм се спасен. Но виждаме 10 стих. Защото сме Негово творение. Вижте, защото сме Негово творение, създадени в Христа Исуса за добри дела. За добри неща. Каквито Бог отнапред е определил да вършим. Амен. Бог е определил нещо да вършим. Амен. Добри дела. В незрелостта християнина ще каже: да, аз не се спасявам чрез дела. Аз мога да правя, аз вярвам в Бога, готов съм. Да, спасение ще има, но по-нататък ще видим. Алелуя, Боже мой! Добре. Нека отидем в 2 Коринтияни 5:10. Забележете какво казва. Защо? Ето както в Ноевите дни, след това ви казах, нали, по благодат сме спасени, нали, не чрез дела, но след това казва: ние сме Негово творение, създадени за добри дела. И сега отиваме в 2 Коринтияни 5:10. Защото всички трябва да знаем открито пред Христовото съдилище. Опа! Това са Павловите послания. Говорим Павловите послания. Павел говори, че ние сме спасени по благодат. Но виждаме, защото всички трябва да застанем открито пред Христовото съдилище, за да получи всеки според каквото е правил в тялото, било добро или зло. Виждаме ли? В не своята зрялост християните, даже които гледате, можем да кажем: аз съм спасен, аз съм ти, давай, аз мога да говоря, мога да кълна, мога както в Ноевите дни, даже ще мина Ной, защото той нямаше Фейсбук. Мога днеска да рекламирам какво правя с компанията, с която по-ям, какво пия, всичко. Разбирате ли? Но вижте, казва: защото всички трябва да застанем открито пред Христовото съдилище. Това го казва апостол Павел, това не е някакъв закон. След малко ще идем за Христовото съдилище. За да получи всеки според каквото е правил в тялото, т.е. тук, докато спе. Било добро или зло. Добре. Отиваме в Римляни 14:10. И тъй, ти защо съдиш брат си, а пък ти защо презираш брат си? Понеже ние всички ще застанем пред Божието съдилище. На друго място апостол Павел го казва. Един път в Коринтияни, един път в Римляни. Съдилище. Кажете съдилище. Значи ние сме спасени ни по благодат. И аз не го отричам това. Това е така. Но всеки ще застанем пред Божието съдилище. Ще го разгледаме Божието съдилище. Изкарал съм някои неща. Халелуя! Съдилището на Христос има специфично значение и се основава на новозаветни стихове. Римляни 14:10, 2 Коринтияни 5:10. Прочетохме ги, нали?
От гръцки Христовото съдилище е Бема. Нарича се Бема. Там Бема се разбира като съдийска трибуна, от която Христос ще въздаде награди на вярващите въз основа на техните дела. Извършени след спасението, след като сме спасили. Важно е да се отбележи, че това не е съд за осъждение на греховете. Чуйте, това не е съд за осъждение на греховете, защото греховете са изкупени от Христос, а по-скоро за оценка на службата и верността на християнския ни живот. Разбираме, това не е да отидеш в ада, а това е за оценка на християнския ти живот. Ще ви дам пример. Двама състезатели, които ще бягат спринт. Единия, докато е трябвало той да тренира, след един месец им е състезанието. Имат само месец. Обаче единият тренира усилено. Лишава се от дадени неща, даже от дадена храна, а другия се е отпуснал даже в алкохол, цигари, наркотици. Кой ще спечели състезанието? Кажете, кой ще спечели състезанието? Този, който тренира. Точно. По същия начин и единия се води състезател, и другия се води състезател. Но кой ще спечели? Халелуя. Добре. Наградата на Бемата не е просто злато, да спечелиш. Самата награда е неговото одобрение. Халелуя. И вижте, казва, всеки ще получи своята похвала лично от Бога. На Бемата не се съди дали си спасен. Чуйте, Бемата не те съди дали си спасен. Халелуя. Това е дар чрез вяра в Христос, т.е. спасението. А как си живял като спасен човек? Разбираме ли? Бемата не е съдилище, където дали си спасен, а Бемата как си живял ти като християнин. Затова, че това, което говорим е на скрито и абсолютно всичко, това съдилище ще бъде открито. Защото понякога не християни, ние сме спасени по благодат. Аз сега ще говоря за Коста, сега ще хвана някой друг, него, ще говоря сега с него, никой няма да знае. Всичко се открива пред съдилището. И това е новозаветно, не си мисля, че обръщам в закона и така нататък. Виждаме, че апостол Павел го казва на две места в своите послания, го казва, ние ще застанем пред съдилището. Халелуя! Бема е място, където Божията, чуйте, Бема е място, където Божията благодат се среща с нашата вярност. Бема е място, ако не го разбирате, ще го пропусна, казваме. Бема е мястото, където се среща Божията благодат с нашата вярност. Бог не е спасил по благодат. Там е Божията благодат. Ние сме спасени. Бог е направил всичко. Но нашата вярност. Защото видяхме, че ние не се спасяваме чрез дела изискани от закона, но ние сме създадени според Божия образ, според Божието подобие и сме определени на добри дела. И затова тези добри дела се срещат с Божията благодат. Не можем да отделим, ако не можем да махнем, ако сложим нашите дела и махнем благодатта, тогава оставаме в закона, като се опитваме, но няма я благодатта. Ако оставим благодатта и махнем добрите дела, оставаме в това свободия. Ще го кажа по този начин. В някаква свободия. Аз съм това, но ние имаме съдилището Бема, за което всеки ще отговаря. Това не е да бъдеш осъден, но това не е ние да го знаем. Алелуя. Бемата е място, където Божията благодат се среща с нашата вярност. Това е момент на отчет
на нашия духовен живот. Разбираме ли, хора? Че бемата, съдилището, както видяхме, всеки ще да стане пред това съдилище. Това е момента, това е място, където ние отчитаме нашия духовен живот. Разбирате, че всеки ще я отговаря. Дали е пастор, дали е обикновен човек в църква, който ще да е, всеки просто той ще отговаря за това. Това е моментът на отчет на нашия духовен живот. И вижте, бемата учи, че макар всички в небето да са еднакво спасени, чуйте, това съдилище, пред което ще знаем, всички са спасени, те няма да имат еднакъв капацитет за слава или управление. Наградите определят нашия капацитет за радост и служението в бъдещото царство. Разбираме ли, че наградите, това, което колко човека сте чували, ела добри ми слуго, бил си верен на малкото и ще поставя на многото. Колко човека сте чували, това е бема. Преди не съм го разбирал. Апостол Павел казва, спасени по благодат, спасени по благодат, всичките сте спасени, обаче изведнъж всички ще застанем в съдилището. Добре, един път апостол Павел говори това, един път, но това са две различни неща. Добре, ще дам пример за майсторите. Всички са майстори, но когато дойде главният, който трябва да изпита, той ще реши кой ще има най-голямата заплата. Нали? Няма да се види по симпатии, няма да се види той колко пари има в джоба, колко е богат или колко е беден. Това не го интересува шефа. Но той просто вижда работата. И казва, ти ще получаваш по-голяма заплата. И този, който ще получава по-малко, ще бъде ли засрамен? Ще бъде. Това е по същия начин. По-нататък ще го видите. Халелуя! Ако делото на някой изгори, той ще претърпи загуба. Каква е тази загуба? Това не е загуба на спасението, душата. Душата е спасена, т.е. Това е загуба на наградата, похвалата на небесния баща. Емоционално измерение. Терминът в гръцкия текст подсказва чувството на дълбоко съжаление. Представете си, вижте, представете си всички. Представете си да стоите пред този, който е дал живота си за вас. Тоест пред Исус, пред Бог, пред всички. Да стоиш пред Него. Пред този, който е дал живота си за вас и да осъзнавате, че вие сте живели само за себе си. Това е бема. Отново го казвам. Тук ни казва, че ти не си спасен. Ти си спасен, но вижте какво казва. Представете си, че стоите пред този, който е дал живота си за тебе, за мене. И да осъзнаваш, че вие всички сте живяли само за себе си. Продължава. Това е моментът на посрамване пред Неговото идване. Разбираме, това е момента на посрамване, на срам, на срамота. Продължаваме. Вярващия, чието дела не са одобрени, влиза в небесното царство, но както казва Писанието, като през огън. И чуйте, това е образ, сега дава пример, това е образ като на човек, който е избягал от горящата си къща. Къщата му гори. От горящата си къща той е избягал, той е жив, спасен, но е загубил всичко, което е притежавал и градил. Това ще бъде спасение човек с срамота. Представете си, цял живот е градял къща, цял живот е правил всичко, спестяване има много, 100 жълтици най-големите, които цял живот се е долял.
къщата му се запала, той избягва, той е жив, спасен, но всичко, което е имал, е заминало. Срамота ли е? Срамно е, тъжно е, мъчно е, трагедия е. И по този начин, когато човек, той не живее според определените дела, които Бог го е определил да живее. Ние не живеем за да бъдем спасени, ние не живеем за да се докажем, че сме християни, ние живеем и правим добри дела, защото вече сме християни и вече някой не е спасил и вече сме с друга идентичност и вече сме с друг характер и с друга вътрешност, амен. И сме съблякли стария човек. Ще ви го прочета пак. Това е образ на човек, който бъде осъден в бемата, който казва, ти си живял за себе си. Ти не си живял за мене, ти си бил егоист, ти си живял за себе си, гледал си на тебе да ти бъде добре. Това е образ на човек, който е избягал от горящата си къща. Той е жив, спасен, но е загубил всичко, което е притежавал и е градил. Той влиза в небето, но гол от към награди и венци, които би могъл да положи в краката на Исус. Разберем, че християните си казваме, аз съм спасен, всичко мога, всичко ми е позволено. Но идва един срам и една срамота при бема. В съдилището, където казва, всички ще застанем, всички. Независимо пастор, апостол, хвалител, там най-отзад. Ние сме спасени, но сме определени за добри дела, за добро говорение, за добро отношение. Някой казва, аз да бъда спасен, пък още не е така. Виж какъв пример дадаха. Човека се спаси от изгорялата къща. Може ли? Аз нали се спасих. Може човек не съм нали, той да го каже, но няма ли той да съжалява за всичко това, което е пропилял през целия си живот, това, което е градил? По същия начин, ние сме християни през целия си живот. През целия си живот стоим християни, но ние трябва да внимаваме какво говорим, какво правим, какво отношение, за кого говорим, за кого съдим, какво правим. Както в Ноевите дни едяха, пиеха. Затова ви кажа, ще видим след това бемата. Едяха, пиеха и така нататък, но има бема в съдилището. Може ли бемата, след като бъдем спасени, някакси ние да я поправим, след като отидем ние на небето? Може ли там нещо ние да поправим, да речем, да занесем нещо на Исус, да кажем, Господи, ти си ни спасил, но и Бог да ни даде шанс там ние да изработим и да направим нещо. Като ви отговор. Според Библията, бемата е окончателен момент. След нея няма втора възможност за натрупване на награди на земния ни път. Затова Павел казва, тичайте така, че да спечелите. Спомняте ли си? Пише го в 1 Коринтияни 9:24. Тичайте така, за да спечелите. След това няма втора възможност. Когато отидем ние на небето и бъдем спасени, няма възможност как да натрупаш похвални неща, да бъдеш похвален. Сега е момента, където да бъдеш похвален. Сега е момента, където на бемата да ти каже, бил си на малкото венен влез, живей. Представете си сме на бема, на това съдилище бема. И Исус каже, ти вчера говори срещу брат си, сестра си, ти нямаш добре. Ще се засрамиш ли? Ще се засрамим. Това е бема. От тук се засрамаме колко повече горе. Според Библията, бемата е окончателен момент. След това няма втора възможност за натрупване на награди на земния ни път. Затова Павел казва, тичайте така, че да спечелите. Не, одобрението на бемата не е присъда за ада. Както нали ви казах, това не е присъда да отидеш в ада.
Не казвам, че отидете в ада. Това не е присъда за ада. А пропусната вечна възможност за управление и слава. Това е разликата между това да бъдеш най-малкия и най-великия в Небесното царство. Най-малкия и най-великия в Небесното царство. Сега е момента на тема. Сега е момента да трупаме добри неща. Не казвам, че ние сме спасени. Не казвам, че ние сме определени, че ние ще се спасим по този начин. Ние сме спасени, но ние сме определени на тия добри дела. Амен. Става ли ви ясно, че в един момент, че Словото на Бога ни каза, ние сме спасени чрез дела. В следващия стих казва, че ние сме определени на тия добри дела. И когато вече разглеждам бемата, това ми става ясно. Почвам вече да ги разграничавам. Значи добри дела, защо? Защото за това да бъдеш похвален, за това да бъдеш награда и това да имаш слава и това да можеш ти да управляваш. Амен. Продължаваме ли? Добре. Отиваме в Ефесяни. Ефесяни 4:17. Това казвам и заявявам в Господа, да не постъпвате вече както постъпват езичниците според своя суетен ум. Сега разбираме вече, нали? Ама колко това? Аз съм спасен по благодат. Да, но има съдилище бема, което ще останем всички. Това не е заплашване, това трябва даже да накара ние се срамуваме. Как е като, да речем, всички ученици преминат, нали, класа и само един от учениците има двойки, той остане. Срамота ли? Нарича ли са ученик? Нарича са ученик. Нарича ли са спасени? Нарича ли са спасени? Но е срамота. А за родителите срам ли е? Представете си по същия начин. Това е, ние сега се кажа, бе дали да бъда спасен? Абе дали там да бъде ученик? Ми представете си, той е станал вече голям, вече той е за жени, а си е втори клас. Срамота ли? Бе голяма работа, нали сега ученик? Бе голяма работа, нали сега сме спасени? Обаче вижте срамота ли? По същия начин това е всеки ще да стане пред бема, нали ние сега ще го кажа, бе нали ще бъда спасен? Да, но вижте, много е важно, вижте както за къщата ни направи много голямо впечатление, че човек се е трудил, градил всичко, къщата му гори, той бяга навънка, спасен е, жив е, но всичкото му заминало. Всичко. И парите му вътре изгоряха, и златото му се стопи с пръста. Всичко. Толкова е силен огъня. Това е по същия начин. Добре, затова казвам и заявявам Господа, да не постъпвате вече както постъпват езичниците. Езичниците постъпват не пиени, лайфове, езичниците псуват, езичниците говорят срещу еди кой си, езичниците правят това, света прави това. Никакво ще прави. Вижте колко помрачени в разума, отстранени от живота на Бога. Това е света, чуйте. Отстранени от живота на Бога поради невежество, което е в тях поради закоровяването на сърцата им, които са изгубили чувство, са се предали на сладострастията, върсят ненаситно всякаква нечистота. Но чуйте 20. Но вие не сте познали така Христа. Кажи, аз не съм познал така Христа. Но вие не сте познали така Христос. Павел казва, не бъдете такива. Защо? Защото вие не сте познали така Христос. Алелуя! Понеже сте чули и сте научени от Него, както е истината в Исус, да съблечете относно по-предишното си поведение. Какво да съблечем относно по-предишното си поведение? Стария човек. Кой е стария човек? Говорихме го преди една-две служби. Като кажем грешната натура, това е саркс. Не е това тяло, което виждаме грешното и се казва, това е грешно тяло. Онова е друго, онова е духовно. Грешно тяло, саркс. А сома е това нашето физическо тяло. А саркс е грешната плътска натура.
Чувате ли? Грешната плътска натура. Затова казва, съблечете, махнете. Ние вече сме съблякани, вече нямаме, обаче навиците и всички такива неща те продължават. Да съблечете относно по-предишното си поведение стария човек, който е в измамни страсти и да се подновявате в обитаващия във вашия ум дух. Значи, да обновяваме ума си. И да се облечете с новия човек, създаден по образа на Бога в правда, святост. Преден път апостолката тук да го говори за тая святост. За святост. Вижте да се облечете в святост. Коя е тая святост? Святост е да бъдете отделени за Него. Да живеем от тяло за Него вече. Че не, че няма да объркаш някъде, не, че няма аз да объркам някъде, но да решим да живеем за Него, отделени за Него. Аз съм за Него, аз принадлежа за Него, аз ще се съобразявам с Него, аз гледам Неговата слава, аз се уча от Него. Защото виждаме, спасени по благодат, спасени по благодат, спасени по благодат, така е, но не трябва да се отива в края, защото има съдилище, което е бема. И благодарим на Бога, че Бог наводи към това. Това са дълбоки истини, това са дълбоки неща, защото хората, които не са стигнали до това съдилище бема, живеят толкова разпуснат живот, толкова хаотичен живот в Бога, вярват, ходят на църква, пеят, проповядват, какво ли не е, хвалители даже и хора стоящи, живеят си точно както света. Единственото нещо е, когато имат време да ходят на църква. Това е разликата от света. Но вижте какво ли казва. Халелуя! В правда и в светостта да живеем, в светостта да бъдем отделени. Амин. Навлизаме по-надълбоко и по-надълбоко. Амин. Ние трябва да се съобразяваме, защото ще има съдилище. Амин. И там не, че няма да бъде спасен. Отново ви го казвам, искам да не ме разберете погрешно. Ще бъдете спасени. Но човек, който живее живота си за себе, ще бъде посрамен. Ще бъде най-малък. Най-малък. Халелуя. Ще ви дам пример. Погледнете хора, които са най-бедни, които хората не ги имат. Хората не ги имат за нищо. Хора ли са? Хора са. Живеят ли на тази земя? Живеят. Уважавани са, почитани са както другите хора, които са на почет. Не. Това ще бъдат хората, които ще бъдат спасени, а са живяли живота си за себе си. Да живеем в святост, в чистота. Алелуя. И отиваме сега в второ Коринтяни отново. Ще премина само през 10 и аз ще продължа нататък. Защото всички трябва да застанем открити пред Христовото съдилище, за да получи всеки според каквото е правил в тялото, било добро или зло. Потвърждаваме го отново, минавам през този стих. Но вижте, Бог просто ни дава и ни казва кои сме ние всъщност. Затова 17 стих казва, ако някой е в Христа, той е ново създание. Амен. Ако някой е в Христа, той е ново създание. Има ли хора, които са в Христос? Амен. Амен, да, дайте му слава, които хора, които са в Христа. Казва, тия, които са в Христа, са ново създание. Амен. И ако сме ново създание, ние тогава живеем според новото създание, според това, което Христос не е направил вече. Амен. Ние не живеем според старото създание. Ние казваме, че сме ново създание, проповядваме, че сме ново създание, а няма как да живеем в старото създание. Амен. Вие сме ново създание с ново съзнание. Тоест, мислите ни са обновени за Него. Халелуя! Затова, ако някой е в Христа, той е ново създание.
И чуйте, старото премина, старият ти характер, старото ти държание, старото ти говорене, старите ти лайфове по Фейсбук и къде ли, старите клюкарски неща, вече да обсъдят, вече бъдете клюкари, но за Божието Слово. Какво сте прочели, какви тайни, какви неща, това е хора. Алелуя! Затова казвам, всичко старо премина, ето всичко стана ново. Амен! Стана ново. Затова ние трябва да живеем според това, което е ново. Амен. И ние трябва, вижте, всичко стана ново. Ако всичко стана ново, значи ние сме станали нови, така ли? Ако ние сме станали нови, значи ние вече сме станали нови, затова ние трябва да живеем, защото вече според Неговата воля, според Неговия образ, защото вече сме станали ново създание. Амен. И ето всичко става ново, а всичко е от Бога, който ни примири със себе си чрез Исуса Христа и дай на нас служението на примирението. Тоест, че Бог в Христа примири света със себе си, като не вменяваше на човеците прегрешенията им. И че повери на нас посланието на примирението. И тъй, от Христова страна сме посланици, като че Бог чрез нас умолява. Вижте, Бог умолява, посланици умолява. Молим ви от Христова страна, примирете се с Бога. Примирете се с Бога. Да живеем и според начина, по който Той иска. Защото казва, ние не се спасяваме чрез дела, но ние сме Негово творение и сме определени на добри дела. Малко, нали? Чакай сега. Ние не се спасяваме чрез дела, пък сме определени на дела. Какво са тези дела? Едните дела са от делата на закона. Аз правя сега, проповядвам ви, ще ви дам пример, проповядвам ви, за да бъда спасен, защото трябва да имам дела. Но аз не ви проповядвам вече, за да бъда спасен, аз ви проповядвам, защото вече съм спасен. От друга позиция. По същия начин, ние не ги правим вече добрите неща, за да аз трябва да имам дело, за да бъда спасен. Не, ти правиш добро дело, защото вече си спасен. Аз правя добро нещо, за да не бъда проклет. Не, ти правиш това нещо, защото вече не си проклет. Имаш друга идентичност, друга същност. Амен. Алелуя. И те от Христова страна сме посланици, като че Бог чрез нас умолява, молим ви от Христова страна, примирете се с Бога, който за нас направи грешен онзи, който не е знаел грях, за да станем ние чрез Него праведни пред Бога. И това е така. Праведни сме, праведни сме. Спасени сме, спасени сме. Изцелени сме, изцелени сме. Всичко това, което сме го проповядали до сега, Христос на кръста, това, което е направил, всичко е така. Но само ще има съдилище, ако живеем за себе си. Спомняш ли, не знам дали се сещаш, учителя Митко каза, той може би с мене го говореше. Наско, много ще ме е срам пред Бога, ако отида и ми каже, че не съм правил това, което Той иска. За съдилището пева. Един ден, когато дойде, вика, ние да отидем и когато бъдем грамнати, да не бъда засрамен. Вика, това не. Това вика в никакъв случай. Ако му слуша, ако случайно слуша, той ще го потвърди, че го е казал. Ако човек, като него вижда да го служи в Америка, на колко църкви служиш в Америка? 60. 62 църкви обикаля в Америка, служи. Постоянно животът му минава от той и казва да ни даде Бог. Представете си, живота му минава в това. Колко повече и ни трябва, които не сме постоянно в това, които не сте постоянно в това, ние трябва да се съобразяваме с Бога. Ако той човек каза, не искам, просто да не стане така, нищо да не съм направил, да не го заслужа, да бъда засрамен, не искам. Затова нека наистина да ни бъдем засрамени, но да живеем според това, което Той е направил за нас. Халелуя! Велико е, че достига това нещо до нас
И вече като откровение, за да разденем Словото на Бога, за да го тълкуваме по правилен начин. За да видим това съдилище. Четем го в Новия Завет. Апостол Павел го пише. Халелуя. Добре, аз ще спра тук. Макар че не говорих много, но искам просто това нещо да бъде запаметено, да остане наистина във вас. Халелуя. Искам наистина това да остане и да се запечата във всеки ден. Когато дойде времето на съдилището Бема, да не бъдем посрамени. Да не бъдем посрамени. С говоренето си, с поведението си, защото сме Негово подобие, създадени за добри дела. Защо трябва да бъда срещу брат си, защо трябва да бъда срещу сестра си, защо трябва да бъда срещу еди кой си. Защо трябва да бъда срещу някой, защо трябва да говоря срещу някой, защо трябва да живея както света, защо трябва да живея както в Ноевите дни, ядяха, пиеха, женяха се, биеха се. Какво ли ни правяха? Така казва и днес. Но ние затова накрая почетах. Който е в Христа е ново създание. Амин. Бог ни казва, че ние сме ново създание и ние живеем като ново създание, не като старо създание. Амен. Алелуя. Добре, нека отидем в Римляни 12.1. Ние сме нови създания, всичко Бог го е направил за нас на кръста. Чуйте, едно ни е нужно. Кажете, едно ми е нужно. Чуй го. И те, моля ви, братя и сестри, добавям, поради Божите милости да представите тялата си жертва жива, свята, благоугодна на Бога, като ваше духовно служение. И чуйте втори стих. Не дейте се съобразява с този век, т.е. с този свят, в момента как живее света. Не се съобразявайте с този свят, с този век, но преобразявайте се. Как? Как? Кажете как? Чрез обновяването на ума си. За да познаете от опит каква е Божията воля, това, което е добро, благоугодно на Него и съвършено. Не навори просто към някои неща, но добро, съвършено и така на това. Отново апостол Павел го пише. И виж какво казва, да представям тялата си жертва жива, свята, благоугодна на Бога, като наше духовно служение, тялата ни да бъдат за Него. Казахме Одея, че сома е това нашето тяло, а саркс е грешната природа. Сома може да служи и на Бога, това нашето тяло, но може да служи и на света. Така ли? Аз сега в момента мога да ви проповядвам, но като свърши службата мога да отида и да се бия с някой. Значи вижте, може едното, може и другото. Но на кого го предавам? Тази уста може да говори и добро, но може да говори и лошо. Затова сома, нашето тяло, може да бъде водено от това, което ние искаме, това, което ние го предаваме. Ако го предадем на света, то ще бъде оръжие на света. Ако го предадем на Бога, ще бъде оръдие на Бога. Добре? Халелуя, добре, благославяме в името на Исус. И не знам дали всички разбрахте, че има Христово съдилище. Ние сме спасени, така е. Ние сме оправдани, така е. Повтарям се. Всичко е така. Това, което го казвах през тия служби, през тия години, всичко е така. Но сега допълваме, че има и Христово съдилище, което е Бема, за което всеки ще отговаря. И както ви казах, учителят каза, да ни бъда засрамен. Това е ние, да ни бъдем засрамени пред Христовото съдилище. Алелуя.
Добре, айде се изправим. Боже мой.